Здравейте и добре дошли в канала на Zara Robotics. Днес ви представяме почистващия робот C30 на Keen On Robotics. C30 е робот за почистване 3 в 1, който може да прахосмуче, да мете и да забърсва прах. Приставката за забърсване е сравнително тежка, в нея има специални тежести, тя се монтира към задната част на робота и така той едновременно почиства плочките от прах докато се движи. Роботът има две основни функции. Първата е напълно автоматично почистване на предварително измерени помещения. Представете си прахосмукачка робот на стероиди. Втората е ръчно управление, при което операторът насочва машината към трудно достъпни зони. Лично аз винаги го пускам на пълен автоматичен режим, защото се справя отлично. Според техническите данни на производителя, роботът покрива около 600 квадратни метра на час. При нас в реални условия с по-сложни помещения и преминаване между стаи постига около 200 квадратни метра площ на час без никакви проблеми. Смятаме, че това е по-реалистичната стойност, на която можете да разчитате. В режим на смучене роботът работи до 6 часа непрекъснато, след което се зарежда за 5 до 6 часа. Разполага с автоматична зарядна станция, към която се връща самостоятелно след всяка изпълнена задача. Торбата за прах се намира в задната му част и е лесно достъпна. В комплекта са включени филтър, четки, инструменти и две торбички. Всичко е в двоен комплект, два комплекта четки и две моп приставки. Отпред роботът има дисплей, от който може да се управлява. На него се вижда картата на помещенията и може да стартирате почистването веднага. Можете да зададете автоматично разписание, например всеки ден в 17 часа. След приключване роботът се прибира в зарядната станция. Дисплеят може да се персонализира с анимирано лице, бягащ текст или да бъде изключен изцяло. Екипът на Zara Robotics ще интегрира системата вместо вас. Ние ще измерим помещенията, ще маркираме опасни зони като стълби, стъклени повърхности и огледала, ще настроим картата и ще направим тестово пускане на място. Всичко това е включено в нашата услуга. Освен това, роботът може да работи денонощно, 24 часа в денонощието, 7 дни в седмицата, 365 дни в годината с 6 часа пауза за зареждане. Никога не е болен и не се нуждае от отпуска. Разгледайте нашия канал в YouTube за повече информация и демонстрации. Благодарим ви, че гледахте. До скоро!